На 27 ноември се проведоха мачове от зона Тракия между отборите на 16-годишните момичета от Сливница, Панагюрище и Хасково. Срещите бяха общо 4 и се състояха в зала Арена Сливница. Първият матч беше между Сливница и Панагюрище, който завърши в полза на Панагюрище. Втората среща беше между Хасково и Панагюрище с резултат 20-19 за Панагюрище. В третия матч нашият отбор надви Хасково с резултат 20-18. И последната среща беше между Сливница и Панагюрище, в която Панагюрище отново победи. Как мислите, че се представихте? Мислехме, че ще се представим много по-добре, но не се представихме, както очаквахме. Играли ли сте до сега с този противник? Да, доста пъти сме играли. Какви бяха вашите очаквания от тази среща? Че играта ще бъде много по-добра и ще бием обаче. Бяхте ли притеснени? Да, в началото бяхме много притеснени. Благодаря. Как мислите, че се представихте? Представихме се под очакванията. Идеята ни беше, че този противник е преодолим и трябваше да победим. Доволни ли сте от играта на момичетата? Ако кажа да, ще излъжа, ако кажа не, също ще излъжа. Имаше моменти на приливи и отливи. Идеята беше в защита да се представим добре, което го направиха. Този път в нападение се представиха в рамките на нашите очаквания. Какви бяха вашите очаквания? За победа? Бяхте ли притеснени? Не. Лично аз като треньор не. Момичетата може би е имало притеснение, защото видяхме в неспособността да овладяват топката. Явно това е причина. Сплотен ли е според вас колектив? Сплотен ли е според вас колектив? Да, колектива е сплотен. Нямаме проблеми от това естество. Явно технически не бяха на доброто ниво. И последен въпрос, какво ви чака тук нататък? От тук нататък, другата събота и неделя участват за Купа България на девойки 19 годишни в град Хасково. С 8-те отбора от най-добри от страната. Благодаря ви.